1908. 30 години, откакто българите постигнаха свободата си. 30 години, откакто изгря мечтата, за която загинаха хиляди юнаци, войводи, хъшове, апостоли, революционери, опълченци, чеда на майка България. Поколения българи предаваха на децата си своята повеля към народното дело, да загърбиш най-ценното живота, за да достигнеш най-святото – свободата. Свободата дойде, но Берлинският договор разкъса земята ни и помрачи радостта ни. Част от народа ни се върна в робството. 30 години България бе васално княжество на Османската империя, а българският княз – васал на турския султан. И в същото време, през тези 30 години страната ни преживя един огромен стопански, политически и културен възход. Този подем на нацията изведе България в предни позиции на полуострова, създаде нужната стратегическа инфраструктура, армията постепенно се превърна в първокласна балканска сила и дойде денят. Аз предадах на негово височество княза за вашето писмо, като френски дипломатически представител в София, за това, че смятате, че българското правителство трябва да се възползва от затрудненията в Турция и да обяви независимостта. Господин Чупрашиков, вие като секретар на княза, мога да заявя пред вас категорически, че България не може да отлага и не може да очаква нищо добро от една реформирана Турция. Моментът е напълно назрял. Френското и руското правителства ще ви подкрепят пред Англия. Важното е да избързате и да поставите Европа пред свършен факт. Днес прочетох статията на редактора на вестник Темпс, Пьер Мелие, която той пише, че в момента турската армия и правителство са в височайша анархия и че българите, ако има нещо да правят, то сега му е времето и никога другига. Френският посланник, не, френското правителство, ме пита вече защо българите не обявят независимостта. Ако точно в този момент България обяви независимостта, ще я сложи в малкия си джоб и ще сложи носната си кърпичка. А колкото до турската армия, тя не съществува. Това е най-пълна анархия. Нямате ни най-малко време да отлагате. Господин Палеолог, министърът на просветата Никола Мушанов заяви, че Министерският съвет е съобщил на княза за намерението да обяви България в царство на 21-ви неделя. Князът отговорил, че на 21-ви вечерта ще бъде в Руси, а на 22-ри ще дойде в Търново, гдето ще обяви независимостта. Вечерта на 21 септември министър-председателят Александър Малинов посреща княз Фердинанд I на яхтата Хан Крум край Русе. Оттам цялото българско правителство и князът поемат към Търново. Царският влак, в който пътуват държавниците, прави почивка по маршрута си на гара Две могили. Там Малинов написва манифеста за независимостта, под който се подписват Фердинанд и министрите. 22 септември 1908 година. Старопрестолният град е празнично украсен. От общинското здание и черквата свети 40 мъченици са обкичени с цветя, венци и гирлянди. Пред входа на Царевец е поставен голям лозунг, а на самият хълм, зад третата порта на главния вход, са построени специален павилион трибуна и голяма арка, богато украсени с цветя и зеленина. На върха на Царевец са побити 6 знамена, а между тях сноп пръчки, символизиращ завета на Ханко брат, че съединението прави силата. Улиците са пълни с празнично облечени хора. В тържествен марш, начело с военната духова музика, 18-ти пехотен етърски полк и 20-ти пехотен доброжански полк, намиращи се на гарнизон в града, се отправят по главната улица към храма Свети 40 мъченици. Господа, наближава 10 часа. Всеки момент
тренът на негово царско височество, княз Фердинанд I, ще навлезе в гара Трапезица. От градската гара съобщиха, че кметът на Велико Търново, господин Иван Вителов, пристига с файтон. Господин капелмайстор, тренът пристига! Царско височество, почетни караул от 18-ти пехотен етърски и 20-ти пехотен добруджански полкове, в чест на вашето пристигане са построени. Командир на 18-ти пехотен етърски полк и началник на Търновски гарнизон, полковник Никола Иванов. Шапките ли? Ваше царско височество, господа министри, ваше превъзходителство, като кмет на този славен и прекрасен български град, древната и велика столица на Второто българско царство, и като потомък и продължител на нашите предци, позволете ми да ви приветствам добре дошъл на тази свещена за всички българи земя. Чест е за нас, великотърновци, да ви посрещнем на гара Трапезица, в подножието на крепостта на Асеневци. Изгорещи сърца
да подкрепим великото дело, което ще извършите на тази славна за всички български дата. 22 септември 1908 година. Благодаря ви, господин Квете. За мен е чест да стисна ръката на един достоен гражданин, представляващ този славен старопрестолен град. Благодаря, ваше царско височество. Господин Малинов, дългоочаквания ден от мен, от вас, от целия български народ дойде. Решението, което взехме, време е да турим в изпълнение. Решихме да извършим това тук, в Търново, старата столица на българските царе. Кажете, как да го направим? Разумява се, с прочитането на един манифест. Тогава, моля, вземете грижата да ми го предоставите. Готов е, ваше височество. Ето пълният му текст, такъв какъвто да прочетете тук, а сетне старата църква свети 40 мъченици. Подготвили сме писар, който ще разпечати още екземпляри от манифеста. Готови сме. Манифест към българския народ. По волята на незабвенния цар-освободител, великият братски руски народ, подпомогнат от добрите ни съседи, поданици на негово величество румънския крал и от юначните българи, на 19 февруари 1878 година сломи робските вериги, що през векове оковаваха България, някога тъй велика и тъй славна. От тогава и до днес, цели 30 години, българският народ, непоколебимо верен към паметта на народните дейци за своята свобода и въодушевяван от техните завети, неуморно работи за уреждането на хубавата си земя и създаде от нея под мое ръководство и онова на обозе почившия княз Александър държава, достойна да бъде равноправен член в семейството на цивилизованите народи. Винаги миролюбив, моят народ днес скупнее за своя културен и икономически напредък. В това направление нищо не бива да спъва България. Нищо не трябва да пречи на преуспяването й. Такова е желанието на народа ми, такава е неговата воля, да бъде според както той иска. Българският народ и държавния му глава не могат освен еднакво да мислят и едно да желаят. Фактически независима, държавата ми се спъва в своя нормален и спокоен развой от едни узи, с формалното разкъсване на които ще се отстрани и настаналото охлаждение между България и Турция. Аз и народът ми искрено се надяваме на политическото възраждане на Турция, тя и България. Свободни и напълно независими една от друга, ще имат всички условия да създадат и уякчат приятелските си връзки и да се предадат на мирно вътрешно развитие. Въодушевен от това свето дело и за да отговоря на държавните нужди и на народното желание, с благословението на Всевишния провъзгласявам съединената на 6 септември 1885 година България за независимо българско царство и заедно с народа си. Дълбоко вярвам, че този ми акт ще намери одобрението на великите сили и съчувствието на целия просветен свят. Да живее свободна и независима България! Да живее българският народ! В такъв велик исторически момент не можем да не направим една снимка, която да остане за поколенията. Моля фотографа да дойде. Господа министри, ваше превъзходителство.
Благодаря. Аз, Христо Славейков, председател на Народното събрание, се обръщам към вас, княже. Ваше височество, с обявяване независимостта на България, ние изпълнихме най-съкровеното желание на българския народ. В тази акция с подкрепа на народа и аз от името на народното представителство ви моля да приемете нашата гореща молба и приемете да станете български цар. Аз, Александър Малинов, министър-председател на България, се обръщам към вас. Ваше Величество, държавните интереси, народният патриотизъм ви продиктуваха решението да обявите в това свято историческо място България за независимо царство. От името на правителството ви моля да приемете да бъдете български цар. С радост и благодарение приемам предложението на народа и на правителството да приема титула цар български. Шифрована телеграма от София до негово височество цар Фердинанд, Велико Търново. Ентусиазмът по целия град е неописуем. Всички улици и площади задръстени от тълпи народ, които взаимно се поздравляват с честито царство и вика ура. В 2:30 имаше грамадна овация пред двореца. Сега овации пред чуждестранни делегации, всички магазини и къщи окичени с знамена. На площада Свети Крал грандиозно хоро. Никога столицата не е бивала в такъв възторг. Ваше Величество, телеграми от всички коронавани глави на Европа. До Негово Величество царя, с чувство на дълбока радост приветствам Ваше Величество и българския народ по случай на толкова близкото на моето сърце и на цяла Русия дело на независимостта на България. Да благослови Бог вас, вашия дом и вашия народ за мирно и щастливо бъдеще. Николай, император на Русия. До Негово превъзходителство Малинов, български министър-председател. Независима България, отдавнашна мечта на българите и русите, днес става факт с думите на господаря император, телеграфически отправени до върховния вожд на българския народ. Аз съм особено щастлив, че на мен се падна да поздравя ваше превъзходителство и във вашето лице първото правителство на независима България с великото събитие, което завършва една от най-важните ери на българската история. Като желая искрено, щото вашата плодотворна дейност да способства още дълго време за по-нататъчното преуспяване на България в братско единение с Русия, на която тя винаги и в скръб, и в радост е близка. Изволски, премиер-министър на Русия. Желая, драги братовчеди и приятелю, да не бъда последен да ви честитя независимостта на вашето отечество, призната от силите, и да ви пожелая щастливо и мирно царуване, Едуард, крал на Англия. Поздравявам ваше превъзходителство по случай щастливия изход на преговорите с Високата порта. Правителството на негово британско величество е твърде щастливо да признае независимостта на България, за което ви Високата порта е дала вече съгласието си с току-що подписания протокол в Цариград. Правителството на негово британско величество изразява своите най-добри чувства за щастието и развитието на новото царство. Грей, министър на външните работи на Англия. С голямо задоволство се научих за щастливия изход от водените в Цариград преговори. Бързам да изкажа на ваше величество моите сърдечни честитявания и искрени благопожелания за вашето щастие за преуспяване на България. Фалиер,
председател на Французската република. Натоварих моя представител да ти изкаже припознаването от страна на моето правителство независимостта на твоята държава. Считам за радост да ти изразя същевременно моите лични благопожелания и да те поздравя като цар на България. На царицата целувам ръка. Вилхелм II, император на Германия. Ваше Величество, телеграма от министър-председателя на Италия. Правителството на Негово Величество краля на Италия изказва своите най-искрени благопожелания за благоденствието и мирното развитие на новото царство, прогреса на което Италия винаги е следяла с най-живи симпатии. Ваше Величество, получиха се телеграми от италианския, австрийския, румънския и сръбския крал. Господа, ръководен единствено от идеалите на българския народ и защитавайки неговата чест и достоинство, защитавайки неговите жизнени интереси, на 22 септември тая година в Търново прокламирах независимостта на България. Опрян на народната любов и на неговата мощ, горд съм, че след дълги векове успях да подновя прекъснатата верига на царствените му вождове. Да живее свободна и независима България! Да живее българският народ! Ура! Септември 1908 година българската независимост е плод на усилието и жертвоготовността на поколения военни, политици, писатели, хора, изградили с двете си отрудени ръце нашето настояще. Тя ще укреля българите в бъдните години, ще им дава вяра и смелост в битките за освобождение на останалите български земи. Ще пари сърцата им в трудните времена, за да построят онази България, за която са мечтали и предците ни. Уважаеми дами и господа, искам да ви представя всички организации, които участваха в тази възстановка. Български държавни железници, Национален военен университет Васил Левски, Клуб Традиция, актьорите от музикално-драматичен театър Константин Кисимов, учениците от професионална гимназия по туризъм, духовият оркестър на община Велико Търново, благодарим ви, че присъствахте. Разбира се, не трябва да забравим и всички други хора, които по един или по друг начин подпомогнаха това да се случи. И разбира се, и община Велико Търново, която е организатор и седи в дъното на цялото това нещо. И лично на кмета господин Даниел Панов. Забравих, извинявайте, Регионалния исторически музей.
Моля да бъда извинен. Господин, тази за мен е честно.